И здравейте, приятели, аз съм Габриел и нещо правим. Днес може да имам свободен клип, но може да направим ревю на моя компютър. Кутията му е ужасна, да, знам. Но този компютър е много хубав, прекрасен е направо. Върви му GTA 5 с 200 FPS и изобщо не му лаги. Просто компютъра ми е компютър, мишка, слушалки, клавиатура, мишка и така нататък. Направо са много хубави. Обаче кутията на компютъра ми е много ужасна. Обаче вътре в компютъра ми, частите му, дъното е прекрасно. Хард диска е просто перфектен. И вчера, докато играх Binding of Isaac, ми заяде кутията и трябва да я сменям. Ами, добре, хора, тогава дайте палец нагоре, абонирайте се за мен и чао!